Съгласно разпоредбите в Закона за отбраната и въоръжените сили и Закона за резерва на въоръжените сили на Република България, военните окръжия са длъжни да поддържат военните формирования количествено и качествено комплектувани. Това налага периодична промяна на мястото на запасните в състава на резерва и се удостоверява с документ, който е официален и следва да се пази заедно с военната книжка. За актуализация на данните, военните окръжия и офисите за военен отчет изпращат на съответните лица известие. То се получава на адреса по местоживеене чрез български пощи или куриерска фирма. Ако лицето не може да се яви в съответния офис в посоченото време, може да се уговори по телефона друга дата и час за посещение. Добре, свободен съм. Утре 17 часа ще бъда при вас. Процедурата се извършва в офисите за военен отчет на територията на цялата страна. Добър ден, получих това известие и идвам както се разбрах. Добър ден, заповядайте. Може ли вашата лична карта? Ето личната карта и военната книжка. При актуализация на данните, наш служител е установил, че данните ви по последен адрес не съответстват. Да, наскоро се преместих и още нямам адресна регистрация. Необходимо е, освен адреса, да сравним и другите данни, месторабота, здравен статус, гражданство и семейно положение. Според нашите данни, вие скоро сте се освободили от военна служба и притежавате необходимата специална подготовка. Военното окръжие е определило новото ви място в резерва, за което вие получавате този документ. Тук ще ви помоля да се запознаете, дата, подпис и фамилия. Добре, какво се очаква от мен след като съм получил този документ? В момента не е необходимо да правите нищо, освен да се запознаете с задълженията, изписани на гърба и да го съхранявате в военната си книжка. Обърнете внимание, че промяна в здравния ви статус или ако напуснете страната за повече от 6 месеца, е необходимо да ни върнете. Повече информация може да получите на сайта на Централното военно окръжие.